Както беше първото парче, така и първа четажа. Още по-добре да можем да четем. Тук има една точка. Да, има много работи. Серай. Даде Серайче. Симел. Даде Симел. Стилянчо. Какви интересни работи има в тая щата. Ваканцията да го хвалите и да си ги припомните. Сланка? Пипи, да, и за Пипи ще учим. И Цветомир. И сега искам нещо да кажа. Само госпожа, затворете читалищите. Сега госпожа Тончева, директор на нашето училище, нещо ще пожелае на децата. Мили първокласници, аз ние с госпожа Панова преди 2 седмици бяхме при вас и много се радвам, че видях, че можете да четете. Пишете, учите правописните знаци. Най-ми хареса това, че в час ви беше интересно. А днес видях, че знаете вече всички букви. Ще има ли буквички, които да забравите? Не! Няма. Ще ги помните? Да. Аз ще ви помоля нещо. До буквичките да скътате в сърцата си имената на вашите първи ученици. На госпожа Росица Рашкова, на госпожа Тержан Ангелова и на госпожа Севала Шанова, че ви е научила толкова хубаво да пеете. На учителя там в тая редица пожелавам, както съм учила батковците му, той пък да учи моите внуци. Евентуално на бъдещия капитан, така както виждам, от името на училището подаряваме една топка, макар че вие заслужавате много повече. Много се радвам за вас, първи клас. Чудесни деца сте. Да сте живи и здрави, и на вас, родителите, благодаря, че така сте ги възпитали. Сега ще помоля майките, ако нещо са решили за децата, ако нещо имат преди процеса, децата малко да седнат на членовете, че доста време стоят.